Скривайте, това съм смешливана. И днес сме на втора част от Българ Банско. И сега и съм писата. Хора, някога много направо се записвам сега. Това. Много духа, хора. Все пак съм в Банско, де ли? Не съм голямата писата, съм малка писата. И е много трудно. Аз съм на малкия ресторан се качвам и сега се качих на примерно, но след това пак с него и така е. И чао, чао!